Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, нашият месечен културен бюлетин извън големите теми на мейнстрима. През юни правим кратка почивка от поредицата ни Забавното живеене с един епизод, който записахме миналата година и излъчихме специално само за нашите патрони. Това са хората, които ни подкрепят всеки месец в Патреон и благодарение на които продължавате вече няколко години редовно да чувате гласовете ни. Сега имате възможност и вие да слушате разговора ни с страхотния Владимир Полеганов. А ако искате до вас да достигат повече и по-бързо някои от благините, които предлагаме, специални епизоди на подкаста, филмови прожекции, книжен клуб и много други, вижте как можете да ни подкрепите на www.racio.bg/support. А сега, приятно слушане! Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Patreon Special епизода на Интералия, предаването ни за култура, изкуство и общество. Сега е края на месец май 2023 година и преди няколко седмици направихме едно зашеметяващо събитие за изкуствения интелект и роботите в културата, първата Интералия на живо. Един от гостите ни тогава беше Владимир Полеганов, преводач, писател, фантаст и фантастичен човек, между другото, който в момента се намира с мен тук за едно специално интервю, в което да си говорим за всичко, което ни интересува, свързано с нас и фантастиката. Здравей, Владо! Здрасти, много се радвам, че съм тук и аз... ще говорим за фантастика всъщност, което е винаги хубаво. Колкото повече разговори за фантастика, толкова по-добре. Имах страхотното удоволствие преди... няма и седмица да запиша един разговор с Ники Генов, ти го познаваш, да, с него си говорихме също за роботи, това съществува някъде като видео и като аудио в интернет, тогава споменахме и другия сън, за който със сигурност ще те питам след малко, но тогава едно от нещата, които си припомнихме е, че по време на живото ни събитие на тая Интералия, на която говорихме в... София Лайф Клуб. Той през това време водеше дебат в Топлоцентрала за и против изкуствения интелект, който се намесва в творчеството на човека. И знаеш, една много яка новина, която изсипа тогава, и аз искрено му се зарадвах, е, че каза, че по време на дебата той бил от тия, мисля, че Оксфордски беше този формат, в който питат публиката в началото дали е настроена по-скоро за или против изкуствения интелект. След което, когато чуят дебатиращите, отново правят преброяване на гласовете. И каза, че от 70 за и 30 против, накрая след новото гласуване е било 70 по-скоро мнителни и опасяващи се от изкуствения интелект и 30, които все още държат позициите на и все пак е по-добре да го има някъде наоколо. Така че разговорите за фантастика се множат около нас и за добро или зло придобиват все по-колосални размери, имайки предвид тези постижения от последните месеци, в които виждаме фотоконкурси, в които участва изкуствен интелект или разни други творби, в които автора е Midjourney. Аз наскоро попаднах на една настолна игра в интернет с невероятни илюстрации. И си казвам, издържани в един и същи стил, освен всичко друго, много яки. И накрая искам да видя кой ги е рисувал тия, защото веднага ще намеря какво е правил, илюстрации, графични новели, каквото иде, и пише, примерно, грек някой си и Midjourney. И към, айде бе, разчитам се и се оказа, че грек някой си е написал правилата на играта, Midjourney се е погрижил да я нарисува. Така че стигаме някакви преломни моменти и е хубаво да говорим за това нещо. Ти, по-скоро към тия 70, които са... песимистично настроени или към тия 30, които все още мислят, че има надежда? Да ти кажа, аз не знам дали не трябва да има отделна група, която е в... от тези хора, които каквото и да мислим, то идва, случва се и променя по някакъв начин живота ни, каквото и да е отношението ни. На мен сега ми е интересно, може би това ме вкарва в групата на тези, които са по-скоро за. Със силност ми е интересно как навлиза изкуствен интелект в нашия живот, как започва да влияе върху така, най-видимо започна, той навлезе в областта на изкуството или поне най-шумни станаха там. Със сигурност. Там присъствието му. До сега беше само нашия домен все пак това и сега изведнъж някой друг се появи. И
Това понеже ни кара да си зададем много важни въпроси. Какво е изкуство, и също така подтекста на това е другия важен въпрос, дали само човек е способен да прави изкуство. След това дали пък това, че можем да правим изкуство и сме креативни, не е едно от нещата, които ни правят хора, където аз съм малко така скептично настроен, най-малкото, защото ми се струва, че ние така или иначе знаем някакви неща за съзнанието човешкото, за човешката природа, но не знаем абсолютно, абсолютно всичко. Далече сме. Не можем да си представим пълна карта на творческата личност, на всички творчески пътища, по които върви творческия път, творческия ум, за да създаде нещо. Да. И оттам нататък ние не знаем дали пък ние като видове просто не имитираме неща в природа съзнателно или несъзнателно. Нашите нещата, които ги откриваме в изкуството, не са вече открити от, така силно е да кажем открити, но ги няма вече под някаква форма в природа, защото може да се види това при музиката, изобразителното изкуство, като форми, като архитектурата дори. Да, да. Така че от тази гледна точка е интересно как този въпрос, който ни кара да се зададем изкуствения интелект. То е дали сме хора, всъщност, и какво ни прави хора. Но от другата гледна точка, тази зловещата, където изкуственият интелект ще остави много хора без работа, особено хората на изкуството, това също трябва да се замислим, защото... Но това е проблем, който започна преди изкуствения интелект, когато благодарение на множеството информационни канали се видя, че да кажем един текст, който е писан набързо, в който автор споделя просто емоцията да. си, има същата тежест, за да говори на публиката за дадена книга или албум или филм, колкото една статия. Научна или научно популярна. Да. И видяхме това изместване, то може да се види по самите тела на книгите, понякога отзад има цитат не на човек, който е прочел книгата аналитично и академично, така да кажем, който е изследвал труда на автора, ами на някой, който казва, тази книга ме развълнува страшно много, просто този някой е страшно популярен. Да. Но в интересна истината и двете форми на реакция са абсолютно валидни от човешка гледна точка и от читателска гледна точка, но все пак отварят тази тема, кое каква тежест има. Така, аз наскоро малко да се откажа от една книга, защото видях кой е казал хубави думи за нея и си казах, о, наистина ли той толкова много я харесва? Аз сигурен не съм, че искам да я прочета, но я прочетох и все пак излезе нещо хубаво от нея, така че казах, окей, той кофти пич, не го харесвам, но тук имаме съвпадение на вкусовете, нали? Радвам се, че не се отказах заради неговото име отзад на книгата. Да, това не е, да, по никакъв начин не казва нищо за книгата, то разкрива някакви стратегии, някакви желания от страна на издателите да стигнат до повече хора, защото все пак, както знаем, книги се... Ние сме малко или много в балон. Аз където и да вляза, в която е социална мрежа, се говори само за книги, хора, които четат, но реално предполагаме не е точно така, като... Така, икономическата реалност може би е друга. Да, а то поне да четат книги, да четат различно. Аз се сетих, като го казваш това, днеска попаднах на един пост, който успя така временно да разчупи пустинята на ежедневието с един кратък оазис, ма не истински отдих, то беше малко смешен оазис. Добрата новина от преди няколко дни, че Георги Господинов получи букъра, нали? И Георги Господинов, освен всичко друго, не пише от тази много популярна в момента хиперреалистична литература. Да. Ами, много напротив, важно да се казва винаги. Трябва да го кажем това нещо, нали? Там измислицата и реалността се смесват по такъв начин, че това си е една фантастика в крайна сметка. След това признание очаквано се навъдиха, нали, и доста хейтери, освен доста патриоти, които казаха, ето България номер едно, там България на три морета с книги. И видях един пост на Площад Славейков, примерно, които са качили снимка на деня, някаква книжарница, в която Времеубежище е свършило, подредени други книги на Георги Господинов и сложено едно листче, Времеубежище се изчерпа, но ви предлагаме и друго от Георги Господинов. И отдолу под тая снимка десетки хейтърски коментари. Мога да си представя. Нали, мога да си представиш за какво става дума. Тук, ако някой успее, едната половина се присъединяват към еуфорията му, а другата половина измислят всякакви причини това
да не е готино. И това също е някаква форма на имитация. Ти не казваш за изкуството като имитация. То почва от някъде това нещо. И в природата ги има тия сили, които си противостоят. Едната, която е по-скоро помагащата сила, и другата, която е съпротивлението, срещу което трябва да се движиш. Още от най-древните теории за изкуството, там, нали, по времето на Аристотел и Тъна, се говори за това миметично изкуство, което е просто копирам това, да, което се случва, да, и искам да стане. А що се отнася до изкуствения интелект, нали, доколко и той просто не е, представи си, ето ти го заглавието на книга, готово, роди го. Другият имитатор. Ние сме един имитатор, той е другия, да, имитатор. Това е добро заглавие, между другото. Вторият играч, да, влиза в, абсолютно, да, в микса, в цялото нещо. Какво пък просто, ако има още един имитатор на, на това, което се случва наоколо, и как ще го приемем ние? Защото все пак ние сме първи в тази къща, изведнъж ни казват, здрасти, ето, той трябва да живее с теб. Да, заповядай. Да. Това може да се приема като... То може да дойде такъв момент, в който да има нова форма на изкуство, да кажем изкуство, правено или изцяло от изкуствен интелект, или с помощта на изкуствен интелект. И това за нещо друго се сетих. Сега обаче пък, естествено, както се случва много често, щом сетиш за нещо... според мен даже ще се възползват някои по-големи така компании, издателства, които ще продават... продукт, създаден от изкуствен интелект или с помощта на изкуствен интелект. И то аз си го представям даже като една дълга история. Да кажем, да вземем следващия Хари Потър. И айде, не искам да давам за пример фантастична литература, защото така веднага ще сложим нея като първата литература, за която се срещаме, когато мислим за комерциална литература. Но да кажем, следващия голям анализатор на паметта и ежедневното, да кажем следващия Кнаусгор, който в продължение на 10 книги пише «Моята борба», както е неговата поредица, и след 15-20 години множество награди, възпитана читателска публика, вярна, цели катедри, посветени и конференции на неговото творчество, да излезе издател и да каже, всъщност това го направихме с... Това е нашия редактор, който го направи с помощта на изкуствен интелект. И това пък още повече ще ни накара да се зададем въпрос какво сме ние, как пишем и как описваме живота си. Еми, ние, нали, имаше скоро един такъв експеримент, който бяха провели едни испански автори, даже преведоха книгите на български. Дето се оказа жена, Елена, не знам си коя, може би героинята се казваше инспектор Елена Бланко. Да, то е всъщност писателка на авторка на криминални романи, много добра, много известна, популярна в Испания, се оказва двама мъже, които... Да. Които пишат. А, така. И той горе същото, в смисъл, изненада това, което мислихте, че е вярно, не е вярно. Но вече и ти си прав, че като добавиш един слой от това, това дори не е човек, който го е съчинил. Ами тук, нали, малко го редактирахме. Още преди няколко години имаше една много хубава статия в Guardian, ако не се лъжа, когато GPT не беше всяка втора дума на всички, а беше просто една статия, написана от GPT, не се страхувайте от мен. Кратки, точни, ясни изречения. Написана като. Тинейджър, който тук ще научи чужд език и пише на този чужд език. Нали, всичко е в простички, ясни, обаче беше като шило, просто цък, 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 будеж след будеж. Тогава никой не говореше за GPT, нали? И тогава беше, вау, голямата работа, нали, че тук някой е написал нещо. И си помня, че отдолу в една от бележките, редактора на статията беше написал, всъщност докато работех с тази статия, това е толкова ранен прототип в крайна сметка, се убедих, че да редактираш изкуствения интелект не е по никакъв начин по-различно от това да редактираш живия автор. Мен тогава това ми направи много по-голямо впечатление от друга част, защото си казах, о, ако тая стъпка вече е прескочена, че всъщност момента на редактора е стигнал до ниво, в което той, дали ще работи с теб, с мен значение, или с GPT, няма значение, значи нещата отиват в, ето, 2-3 години по-късно, нещата се намират с това, че аз получавам домашни работи, напоследък звучи като оплакване, то не е точно оплакване, ама до някъде е оплакване на обществото, получавам в часовете по философия домашни работи, които със сигурност са писани с асистенция от някакъв там изкуствен интелект. Със сигурност така, защото в тролея чух ученички да си говорят за това, едната го рекламираше на другата, и аз това е преди съм го казал, тя думите, които използва, бяха и освен всичко е и оригинално. Тоест няма как да... Защото, нали, аз съм... чел съм домашни, които може да сглобиш от различни места, където са взимани. Да. Да кажем, мнение на човек във форум. Статия,
извадка от блок и, и така се сглобява добро нещо. Добро преписване. Да, то е проследимо, като пуснеш някакъв част от, от текста и пуснеш в Search. Но важното е единствено да направиш, да се, да се усъмниш нещо, да ти направи впечатление в този текст. Но, но тук вече това го няма тази... Това усещане, че ти си взел от друг човек и то го прави, разбира се, оригинално. Сега това вече дали е оригинално или не, са си... други хора може би ще го, ще го мислят. Това си е въпрос на авторство, авторско право, има ли право интелект или не. Но това, да, което каза за, за редактора, пък то може би ще промени ролята на редактора. Той, той или тя ще имат... ще трябва да, да просмислят границите си. Докъде ще са готови да, да пипат, да променят, да внасят свои от себе си, къде, къде ще се спрат. Така че и, и това е интересно. И като под интересно имам пред, много предизвикателства стоят по пътя. Категорично. Напред. Или не знам дали е напред всъщност. Може да е, може да е назад, може да е надолу. Ти имаш опит в работата с редактори. Как е редактирането от, от страната на този, който е редактиран? Аз винаги се радвам, когато имам възможност да работя с редактори, защото ти когато пишеш и когато превеждаш, малко или много, то е един процес, който постепенно потъваш в един друг, така ще го кажа, най-общо свят, възприемаш един друг глас, чуваш, например, когато превеждаш. Аз лично превода ми започва да, да върви много по, по-леко, когато усетя така наречени от мен глас на книгата. Той, да, той не е точно винаги гласа на автора, понякога е гласа на, на този, който разказва, или всички гласове, които, които разказват. Но, но лови ли го и напипам ли го, всичко започва да тече много, много лесно и много по... връзките се случват много по-бързо в, в моето съзнание. След това се връщам и поправям някои неща от, от началото, точно с тази, с тази идея, че вече гласа съм го... Не казвам, че, че има един единствен глас, който трябва да се открие. Но ти чуваш един глас в крайна сметка от тази книга. И си работя с, с него, обаче моята връзка е свръхсубективна с този, с този глас, защото аз дори докато превеждам, не обичам да мисля за автора, не обичам да мисля какво... Даже да, когато чета всъщност. Да си обяснявам текста през парченца автобиография, биография, която знам за, за този, да, човек, или пък неща, които той или тя са говорили в интервюта, или пък дори понякога се опитвам да се запазя до такава степен, че да не, да не знам какви теми вълнуват този, този човек. Защото имам някакво вярване, че така книгата и текста могат да съществуват автономно и да, да работят по свой си начин, без да са под някаква сянка. То е абсолютно невъзможно да не са под сянка. Под сянката на този, който е създал, но, но го има това. Та, та редакторската роля тук в случая е този допълнителен поглед, който казва, че нали, някои неща в тази връзка са прекалено субективни. Да. Това не си го видял, това не си го чул правилно и така нататък. Винаги има пропуски, винаги има грешки. Те ги има при всеки разказ, защото все пак и превод и писане са един вид разказ, който пренасяш нещо от една, от едно място, да, на друго, като използваш малко или много твои думи. То колко са твои думи, не, дори когато си автор, не знам дали има. Как го беше, да, как го беше казал Умберто Еко, да кажеш почти същото, нали така се казва, да, неговата, да, книга за превода. В крайна сметка ти наистина, докато не си в главата на автора, не знаеш той какво точно искал да каже с тия думи, защото ти четеш едни думи и ти прочиташ нещо в тях. Абсолютно, аз прочита, да, друго нещо в тях и така нататък. То, затова е красота е този превод. Даже на мен ми е много любима една история на... с преводача на Пинчен, на бразилския преводач. Така. Тоест на бразилски и португалски. Той по някакъв начин не успял да се свърже с него, предполагам, защото така не, че Пинчен има отношение към бразилската литература през Рубен Фонсека, един много добър писател, с който те са приятели, пишат си, общуват, и този неговия преводач успял да се свърже с него, за да, и искал да го попита какво искал да каже в един свой абзац, защото като четеш Пинчен или като го превеждаш, да, стигаш до един момент, в който наистина не можеш. И това е отвъд дали си израснал с този език, дали си формиран в този език или си отвън
идваш като, да кажем, преводач. Така. И отговор на Пинчен е бил, нямам идея, не знам. Така че това се случва много, много често. И наистина това, което ти каза, почти същото, да кажеш почти същото, в това почти има много голяма... То прави всеки превод, малко или много, винаги провал. Но... И успех, да, също да, това е. Знаеш, да, аз мисля, че и друг път съм го казвал това в рубриката, ако някой слушал някъде епизоди из архивите, и ако не се бъркам, че в испанския, аз понеже работя с испански покрай това, че съм бил ученик на испанската гимназия, сега преподавам философия в испанската гимназия. Английския си остава там, англосаксонската традиция за нашето поколение си е основната, но все пак испанския ми е много близко второ място на сърцето. И когато бях ученик, бях удивен от нещо, и това е един превод на испанска поезия, който са го правили Муратов и Далчев на времето, който аз чета текста, нали, след 5 години вече в испанската гимназия, след толкова много музика, филми, четене, културна информация. Тя испанската култура е много испанска. Тя си е затворена в себе си. Тоест, не е толкова интернационална. И да, в един момент, като я разбереш, ти вече почваш да виждаш много испанските неща. И четейки Далчев на български, четейки испанското в оригинал, си казвам, Боже, Далчев е създал по-добър текст, отколкото е оригинала. Нали, мога и двете да ги отнеса към двете реалности, малко или много, и много повече ми харесва този превод. А най-гениалният превод, който съм признал до момента, който съм чел, пък е едно много хубаво стихотворение на Борхес, преведено от Анна Златкова, което, ако знаеш испански и го прочетеш на испански, и знаеш български и го прочетеш на български, си прочел един и същи текст. Абсолютно същия тон, абсолютно същата тежест, абсолютно същия ритъм, толкова перфектно преведено стихотворение. А сега обаче казва се всъщност Алхамбра. Му е заглавието. Ти е писано от Борхес, когато е посещавал Алхамбра, примерно 1972 година или нещо подобно. Някакъв, да. Това е тази прозрачността на преводача. Да станеш... То не може да станеш изцяло невидим, защото все пак езика, да, който даваш, на който даваш текста, българския в случая, той те прави видим малко или много. Но да успееш така да предадеш тази... Или да направиш толкова кратък прехода между оригинала и това, което е преведено. Не знам дали всеки текст позволява това да се едва направи. Ли? Това със сигурност има изключения, но пък това ме подсети за една друга история, пак свързана с това как при превод се променят или не се променят неща. Бях преди 5 години, ще стане вече на един литературен фестивал в Нью-Йорк, и там един от участниците беше полски писател, така, който се оказа, че е и преводач, и той каза следното: всички си мислят в Полша, че Дан Браун пише много добре, а всъщност аз правя така, че той да звучи с едно, пише добре, просто защото аз не мога да... не ми харесваше как пише той. Да. Така. Не става въпрос за много големи промени, но за едни дребни промени, които правят изречението по-поносимо, да, и да, възможността, да, която в случая полския дава за това. Така че има си и пространство, и възможности, и изкушения. Вече отговорността на преводача е как да постъпи във всеки конкретен случай. Момент. Да, да. Това е страхотно. Аз изпомням един документален филм, който гледах преди години. Не знам дали ти е попадал, за норвежката, може би, преводачка на Мураками, Мете Холм, забило ми се името в главата. Може би, да. И това, което най-много ме впечатли в филма, това беше, примерно, било, не знам, преди поне 5-6 години. Това, което най-много ме впечатли в филма, беше, че тя казва нещо там, докато превежда една от книгите му, ни показва как тя забива на едно изречение, защото една от думите, които са употребени, аз нямам абсолютно никакви познания в японския език, нали, но можело да означава, примерно, нещо от порядъка на абзац или изречение, или изобщо се зачудива с някаква част от текста. Това е основното, да, нещо. И тя дълго време не може да избере кое е правилното нещо, и това, което прави, е да си вземе самолетен билет, да отиде в Япония и да говори с някакъв неин приятел, който живее в Япония.
и ги показва двамата как се виждате. Здрасти, кога не съм те виждал, дай да пием по една бира. И тя отваря книгата и ни казва, бе, виж го е това, как ще го преведеш, кое от тия ти звучи най-добре на теб. И то спочва, ами тук в контекста на това, двамата си размеят и тя накрая казва, да, мерси, след този разговор, аз вече знам как аз би го превела. И се връща обратно, примерно там в Норвегия. Мисля, беше някой от скандинавските държави, струва ми се точно Норвегия, и го превежда, нали? И всъщност тя разказваше много за това колко е важно според нея да дадеш съответния глас на този език на Мураками. Тоест ти трябва да чуеш Мураками какво казва на японски и след това трябва да почнеш да говориш на норвежки Мураками, да, на практика. Без обаче, нали, в идеалния вариант е без до такава степен да го адаптираш, че да се изгубят някои, да кажем, особености, странности, да, и така нататък, което си е, което си е голяма... Специално с Мураками и с японски език, според мен е... Да, тук са страхотни въпроси. Аз пак, понеже споменах Борхес, нали, там завинаги за преводи, освен за Умберто Еко, би говорил за Борхес с няколко от гениалните му хрумвания. Едното Пьер Менар, автора на Дон Кихот, да, нали, който е написал дума по дума същото нещо, но неговото във времето му е далеч по-гениално от това, което Сервантес е написал, което е страхотно хрумване. И другото е, мисля, че при него беше някъде в едно есетите или в един от разказите разискване за това дали е окей да се превеждат, да речем, ако арабска история се разказва в скандинавските държави, където няма камили, колко е окей да замениш камилите с коне. Ага, защото да, това да, ще бъде нещо, което е по-достъпно и по-разбираемо, което не променя непременно съдържанието. И така, камила не е съществена част от историята. Важното е, че тя е нещо, което се използва за транспорт и за пренасяне. Да. Нали? За яздене и пренасяне, както и коня може да си го представиш по същия начин. Тоест, ако ти преведеш нещо, което е толкова подменено като думи, като термини, с нещо, което е по-познато, запазил ли си това, което е било казано, или си казал нещо коренно различно? Е много шантава, да, много шантави казуси поставя той пред преводачите, понеже сега си говорим за превод и съм сигурен, че тия, които ни слушат, ако проявяват интерес превода, биха искали да научат нещо. Ето, това е нещо, което се сещам. Обаче разкажи за твой собствен опит като преводач. Всъщност ти вече доста отдавна превеждаш от английски и също така си преводач на Тед Чанг, което тук вечен респект от мен конкретно и от Рацио като цяло, защото ние сме му супер почитатели и дори когато преди няколко години го открихме и го четохме малко повече, търсихме всякакви възможности да ръчкаме тук издатели, познати хора, литературни, бе, вземете, преведете Тед Чанг. По едно време, питайки в един разговор, какво става, иска ли някой да го вземе този Тед Чанг да провери как стои въпрос, правото ми казаха, те всъщност са го взели вече от едно издателство и се работи по превод. И тогава беше yes, yes, yes. Предишния кеф преди Букара на Георги Господинов. Но наистина Чанг си е... Той е феномен и в фантастиката и е феномен неговата поява на български език, като тук заслугата наистина е и в ентусиазма на Светозар Желев, който, mm-hmm, който вярваше, че тези две книги на Тед Чанг могат да се появат на български език, заслужават да се появат на български език, трябва да се появат на български език. Съответно, доверието в мен и от негова страна, и от страна на Колибри. За работата по текста мога да кажа само, че абсолютно удоволствие. То при... Как да кажа, то е смесено удоволствие с на места много мъка, но хубава мъка. Ага, просто защото трябва да минеш от един... При превода на разкази е различно отколкото на романи, защото да, с романа малко или много в един момент влизаш в историята и тя те движи. А тук като влизаш в едната история, влизаш, вече си в другата. Трябва да излезеш другата, разказват различни герои, трябва да промениш гласа. С тези герои в различни светове, тези светове са... Те всички светове всъщност в тази книга, както и в следващата му издихание, което се надявам да се появи скоро, са от нашия свят. И то не е много... Не трябва много да... Как да кажа? Да полагаш страшно много усилия като читател, за да сгубиш този чужд свят. Защото, нали, както тук ще цитирам Дилейн, един страхотен писател, фантаст и академик, и аз би казал и мислител така на втората половина на 20 век. Той се хваща за това, което казва Робърт Сколс, един изследовател на фантастиката, че и въобще на литературата, постмодерната, че ако за да можеш да...
да деконструираш някакъв текст и т.е. да го анализираш mm-hmm. по някакъв начин, ти трябва да знаеш как да го, как той е изграден. Да. И с една дума как да го, да го конструираш. И при Дилейни допълва, че при, при четенето на фантастика пък е изненадваш броя на, на читателите, които изпитват трудност с това първо да конструират света, да могат да си го представят, mm-hmm. за да влезат в него, да се почувстват окей като, като читатели и да започнат да извличат от него всичките ползи, на които той, този текст носи. Та при те, Чанг, я няма тази първоначална свръхстранност, която имат някои mm-hmm. фантастични текстове, но тя постепенно прониква, като четеш. Тя прониква през идеите и най-вече през идеите, които той е взел и, и си е казал, а сега нека да си представим, че примерно в света има ангели, да кажем. Какво следва от тук нататък? Какъв проблем можем да, да засегнем? И най-вече това, което го прави интересен и според мен много достъпен за, за много читатели, въпреки че той е автор, който е, е сложен от идейна гледна точка, е това, че той винаги стига до, до човешката история. Той спитва mm-hmm. да се представи така големите промени на едно по, по-микро ниво, независимо дали е семейство или пък лична човешка история на, на отделен индивид, или пък на малка общност, или пък на някой професионалист. Понякога ги смесва нещата. И, и това, това създава едно такова многообразие от, от светове, от гласове, от образи и от идеи, с които трябва да работиш. Някои неща като преводач можеш да си ги представиш, други не можеш толкова лесно. Да. За мен имало, е имало трудности в това да си представи някои неща и като читател. Mm-hmm. И съответно там трябва да се, да се учиш. Така че паралелно с четенето като опита, чисто удоволствения опит от това да четеш нещо, хубава история, да кажем, добре написана история, идва и това, че ти трябва да разбереш някои неща за това как функционира света или пък на къде се движи науката, за да можеш да, да видиш къде точно се вмъква Тед Чанг, за да, за да почне да прави фините така настройки и отклонения, след които неговия свят, в неговите разкази, повести, всъщност започва да звучи доста по-различно от нашия свят. Да, а всъщност усещаш ли го така като тежест самата, де да знам, отговорността на това, че ти ще бъдеш българския глас на Тед Чанг? Беше ли само по себе си стресиращо или по-скоро го прие като хубаво предизвикателство, че ето един страхотен автор, ще имам възможността да работя дълго време с него и с неговите текстове и всъщност не знам дали е дълго време аз. Дълго, да. Достатъчно дълго. Да. Защото знам, че понякога с превода ти казват, да, между другото това е много яко, но ако може да го направиш за 2 месеца, си страхотен и... Аз, за съжаление, доста забавих преводите, но дълго си е като... като работа, защото има моменти, в които то във всеки превод всъщност го има това. Това, което ти спомена за норвежката преводачка на, на Мураками, едната дума, понякога една дума може да те спре и да мислиш половин ден или цял ден. Друг път може това да не се случи в продължение на, на седмица. Да. Понякога тази дума е някаква сложна, която ти не можеш да си представиш да, си, да, нали, да преведеш лесно. Трябва да търсиш начини, да стигнеш до, до някакво знание, да сглобиш нещо и да го след това да почнеш да работиш с него, за да видиш как да, за себе си, за да видиш как да го, да. Да го преведеш. Друг път обаче тази дума може да е съвсем, съвсем проста, обикновена и чиста. И, и това всъщност при Тед Чанг, това е, това е едно от предизвикателствата, е, че той пише много... как да кажа, кратко, ясно и езикът му е много чист, нали? Да. Той просто ти казва каквото иска да ти каже и хем е леко, хем е толкова заредено това нещо. Точно, да. Това, е, това са едни изречения, които са създадени с цел да пренесат точното информация, която елегантен трябва. Много в това няма отношение. Няма никаква, никакъв излишък, даже на моменти ми се искал да има още, за да мога на български да го направя, да, да звучи малко по-така... Да. Да не е толкова негостоприемно към, към читателя, който по принцип е свикнал много да му се... Да, да му се обяснява повече. Да,
защото е по-лесно и винаги да използваш повече думи. Докато при него това го няма, то се обяснява и от начина му на писане и на работа с, с текста. Той има две такива книги с точно такъв обем. Да. 300 и няколко, 200 и няколко, 300 и няколко страници за 30 години кариера. Да. И има, ако се отвори, да кажем, енциклопедия на фантастиката, който е много добър онлайн източник. Mm-hmm. Той преди много години беше в книжен формат, сега вече онлайн. Така. И той не е точно енциклопедия, просто защото авторите му са двама академици, които работят с други автори, разбира се, но те са основните и те влизат много дълбоко в темата, за която пишат статията. В случая, да кажем, Тед Чангта. Там има едно изказано предположение от автора на статията. Мисля, че беше Джон Клът, който е един от най-известните критици. В историята на фантастиката той казва, че всъщност това е една от причините Тед Чангта да няма роман до този момент. Просто защото... С такъв език романа е... Такава економичност на езика и такъв... така умее да пренася информацията и да показва идеите си, че няма нужда от дългия формат. Да. И рискува точно да се разлее в нещо, което няма нужда от това. Не, че не сме виждали много книги, които са точно разкази, превърнати в... могло е да бъде разказ, ние го четем като роман, могло е да бъде абзац, ние го четем като разказ или книги. Да, така че това е също лошото. Но при него го няма. Да. За това най-дългото му произведение стои няколко страници. Той в следващата книга в Издихание казва се жизнения цикъл на софтуерните обекти. Една от най-гениалните много фантастични творби, които съм чел и супер актуална. Да. Може би без да спойваме хората, които знаят какво е Тамагочи, могат да си представят Тамагочи 5.0. Следващото ниво, На много следващи нива. Но и там успява да прокара всичко през човещината. Личното, и да усетиш емоцията. Тоест, това не е... Аз не искам да звуча като защитник на фантастиката, просто защото вярвам в нейната сила и съм убеден, че това е литература, която е на... Даже в много случаи на много по-високо ниво от така наречената... не висока, защото това са от по-устарели. Да, и аз търся правилната дума, не знам каква е. Да. Има едно нещо, което е мейнстрим, което се води според някой висока литература, то не е висока. Не жанровата литература. Literary fiction. Literary fiction, точно така. Чието граници обаче толкова се размиват, просто защото literary fiction е доста... Тя невидимо е, но това, но тя много се влияе от пазар, от това, кое вълнува хората в момента, кое не. Затова виждаме автори като Маргарет Атвуд, които пишат по теми, през които фантастиката е минала 20 години по-рано, но те ги правят по някакъв начин достъпни за много по-широк кръг читатели, което също е много, много хубаво. Така че да не говорим за висока, ниска и така нататък литература, но мисълта ми беше, че тук няма тази опасност, че това е история за джаджи машинки, как функционират, какво правят. Читателя няма да бъде заринат от обяснения. Те са вече отдавна в миналото и на самата фантастика, която много се шегува с този си период, в който всичко е трябвало да бъде обяснявано като от инженер на инженер. Да. Или пък с цел 12 годишното момче, което ще отвори списанието. Да добие идея всъщност какво е това. И да си кажа, аз наистина искам да стана... Да се занимавам с физика, с математика и така нататък. Няма нищо от това. Не, той е като литературния еквивалент на Black Mirror. Ти го каза много хубаво това, живата ни среща. Много близко между двете е, че реалността е фантастична, но много близко до това, което имаме в момента. Една технология има, която е малко по-променяща. Да. Реалността ни и това, и че всичко върви през историята на хората, които са вътре. Не е такова одушевление от самата, както казваш ти, технология от развитието, този прогрес, който примерно може да го видим дори ако се върнем назад в Жул Верн. Аз скоро преди,
7-8 години препрочетох Капитан Немо, докато бях болен, защото много я харесвах като дете тая книга. И изведнъж установих какво толкова много съм харесвал. Тя, всъщност там историята може да се преразкаже горе-долу на половината страници, на които се побира, но има ни дълги изреждания на морски видове, на тук да. Едно инженерно нещо, дето едни зъбни колелца правят това и това и това и това. И то просто се увличаш се по това колко уникално развит може да бъде света с помощта на човека в лицето на подводницата и без помощта на човека в лицето на всичките там морски видове, които са изброени един по един, като... нали, цялата тая любов към природата. Ами той тогава и света е бил много по... Технологията е била нещо ново, което трябва да бъде вкарано по някакъв начин в живота на човека през, и то през непреки пътища, тъй като тя не е присъствала. Да. Докато сега тя е навсякъде около нас, видима, невидима, и всъщност това показва, Чан, колко малко е. Той просто по някоя една крачка, ние не знаем всъщност тази крачка, кога ще се случи, до какво ще доведе. Сега, например, не знаем следващите 6 месеца или следващите 5 години ще са големите промени, свързани с изкуствения интелект. Да. И дали ще има въобще такива. Но самия факт да кажем, че в опита на всички има това да работиш с лаптоп, с устройство, което те свързва с другите, mm-hmm. Вече е достатъчно банален, за да не звучи толкова странно, извънземно и измислено и смукано от пръстите. Много интересната история в повестта от следващата книга, която се казва «Тревожността е замайване от свободата», в която пък хората могат да си говорят през едни подобни на лаптоп устройства, да. С отваряйки устройството, те всъщност отварят и активирайки го, отварят паралелен време свят. Линия, да, нали, да, така? Алтернативен. Mm. Алтернативна вселена, в която могат да свържат и да говорят с себе си. Това, особено днес, когато говорим всички за... Не всички, но все пак в науката седи този, mm-hmm. този разговор за мултивселената, си е... Нещо, което не е толкова фантастично, това е този тип фантастика, която, както се казва, чука на вратата. И такъв тип истории могат да ни подготвят как да... Те малко ли много учат човек, учат по не такъв... не дават инструктаж, mm-hmm. а по този начин, по който, да кажем, художествена литература учи хората на емпатия. Фантастиката учи човека да работи със странното в живота си. Да. Тоест да го допуска, да му позволява да седи наблизо без особена тревожност. Защото те подготвя за него. Да го натемоса, да кажем. Точно подготвя. Ев, това е най-страхотен и наистина, да. Това е което той прави най-силно. Другата тема вече, че той работи с голяма така палитра от науки, от да. Които взима. Физика, математика, лингвистика, психология, работи с философията. Страшно много. Затова той за мен е доста, доста близък и до Борхес, всъщност, който вече ти спомена няколко пъти, просто защото и при двамата има тази вяра, че всъщност... странният свят, в който mm-hmm. фантастичното присъства под една или друга форма, е много по-голям от модерния свят. Да. И ние понякога забравяме това като жители в него, но и като анализатори на този свят, независимо дали го анализираме през изкуството или през науката, политиката, социологията и така нататък. Но знаеш ли, че и при двамата откривам една много хубава отеха от това, че човека, който се озовал в една такава ситуация, не е човек на една постапокалиптична или най-малкото в обществен смисъл постапокалиптична епоха. Ами напротив, нали, дори с чипове, които те карат да не разпознаваш какво е красиво, ако решиш да ги активираш, тук кали агнозията. Единия от разказите, не си спомням как се казва, нали, кали агнозия беше... Да харесваш това, което виждаш. Да харесваш това, което виждаш. Какво беше там? Документален филм. Да. Беше така.
което е разказано като поредица от кратки интервюта с различни хора, които се намират в тая вселена, нали, някакси хората са адаптирани. Има лагер, който е за, да, дайте го, това е страхотно, нали, ние да не се водим от външните белези на каквото и да било, и да оценяваме същността му. Други, които казват, живота ми се провали откакто го активирах това нещо. Въпреки това, хората са приспособени към тия обстоятелства. И при Борхес е същото. Там дори да четеш един разказ, в който Борхес отишъл и седнал на една пейка и след малко до него седнал някой друг и двамата си говорили и той си дал сметка, че това всъщност е той самия от друго време, който е седнал до себе си и си говори, и просто го приемаш това фантастично нещо, то е част от света ти, то не те кара да се хвърлиш, нали, от ръба на, нали, в бездната на безумието, от ръба на това, което считаме за нормално, и да кажеш, о, това е невъзможно, това е аз, какво ще правя сега, обществото не е стигнало до някакъв край. Ми, напротив, независимо от тая промяна, колкото и радикална да е тя, човекът е там, човека съществува в този свят, може би му е тъжно, може би не открива себе си, има криза на идентичността и така нататък, но в това отношение Black Mirror е доста по-мрачно. Нали? Там, там наистина вече ти казва, живот е предсакан, има е тази технология в този свят, скивайте колко им е гадно на всички. Там има, примерно, не знам, два оптимистични епизода от всичките 15-ти, на които да, имат. Те са, и то, те са последния сезон, където решиха всъщност да избягат от тази, тази форма, в която технологията винаги е нещо... нещо ужасно и света то просто хем, мачка. Хем предупредително, хем от друга страна много утешително. А и Тед Чанг има някои разкази, които са дори отдих от това нещо. Аз сещам, ти ми каза, че един от тия, които харесваше Великата тишина. Така голямата, беше? Голямата тишина, The Great Silence. Да. Този, който е с папагалите, които... Да, който го разказва един папагал от Пуерто Рико. Той е много хубав разказ. Мисля, че за мен един от най-вълнуващите ми читателски преживявания беше среща с този разказ, да го прочета. Аз попаднах случайно на него преди години, мисля, че беше 2015 или 2016. Той тогава е публикуван и беше включен в антологията. Всяка година в щатите излиза една антология най-добрите американски разкази. Така. И те са няколко... Те има най-добрите американски разкази, най-добрите нон-фикшен, нехудожествена литература, най-добрата фантастика, най-доброто фентези и поезия, мисля, че има. Тед Чанг беше в най-добрите разкази общо. Аха. Изобщо по принцип с този разказ. Това на мен се стори много странно и особено, защото малко или много такъв пробив все още е странен. Нали? Mm-hmm. Прави някакво впечатление. И когато го прочетох, то първо това не е фантастичен разказ в този буквален смисъл на думата, в който ние приемаме фантастичния разказ, просто защото сме свикнали да четем алегорично всеки път, когато някое животно заговори или почне да ни разказва някаква история. И те са 3-4 страници, много кратък разказ, в който един папагал казва, аз не разбирам защо хората... са направили цял телескоп, който да се ослушва из Вселената, да търси контакт с извънземен разум, при положение, че другия разум вече го има на Земята. И това сме един от примерите, сме ние, папагалите, да, които живеем в общност, общуваме, наричаме с имена и така нататък. Това е, паралелно с това върват множество открития. Даже последното беше миналата или по-миналата седмица, че папагалите са с доста висок интелект. Mm-hmm. Могат да правят много неща, освен че могат да общуват, и вече те общуват през устройство. Научили се да си фейстаймват. Има едно изследване. Yeah. И най-хубавото е, че мен много ми хареса това, че на тях им харесва да си фейстаймват. Aha. И се научили да си включват. Те по принцип вече съм виждал клипчета как папагали в някакви условия изследователски работят по един или друг начин с... тачскрин, който е много интересно, да работи с езика си. Аха. И това беше просто следващата стъпка да ги видя как те си общуват и завързват, което най-интересното беше всъщност от това изследване. Те завързват отношения. Да. Знаят с кого общуват, има някакво минало на техните отношения, има някакво очакване. Така че това предполагам, че това ще го откриваме за животите, не само за тях, и за другата голяма тема, нали, напоследък са за октоподите. Да.
калмарите. Даже наскоро разбрах за две места около Австралия. Едното се казва Октополис, другото се казва Октолантис. Така. Едното е град, който е направен от октоподи, изцяло от изоставени вещи от хората, намерени бокуци и така нататък, което е едновременно странно, впечатляващо, леко плашещо и много-много тъжно. А другото е направено само от черупки. Ага. Тоест Октополиса е направен от... И там това се го градили с години, живеят много октоподи там, носили са различните там. Да. Направили са конструкции и предполагам ще бъдат изследвани или вече се изследват тези места, но е много интересно това с животните, с растенията и този разказ точно това казва, че ние още не знаем всичко за нашата планета, но вече се чудим как да я напуснем, как да се разпространим сред звездите, как там ще открием разум, като може би още сме в плен на тази идея, че разумът, който ще открием, ще е точно като нас, идентичен на нас, ще го разпознаем, пък Артър Кларк, например, казва, преди доста време е казал всъщност, че много е възможно срещата между нашия разум и другия извънзем, чуждия извънземен разум, да не се състои по проста причина, че ние да не можем да разберем, че това е извънземен разум. Което малко или много се случва и с животните. Та този разказ на Тед Чанг много ме впечатли. Надявам се и читателите така в България да го харесат и оценят. Той е изключително тъжен. Той беше включен в Издихание, нали? Да, така, той е очакваме го да се появи. Да, даже той, най-интересното е, че той му е един от двата разкази по поръчка, които е писал. Той казва, че не пише разкази по поръчка. Единия и двата са в Издихание. Така. Единия е написан по поръчка на, по молба, да кажем, на Джеф Вандермиер, писател, който българският читател е запознат с неговата трилогия за Анихилация, да. И още двата следващите романи. Филма на... Забравих името на Алекс Гарланд. Филма по романа с Натали Портман. Така че Джеф Вандермиер не е изцяло непознат писател. Той имаше една антология преди няколко години, където писателите трябва да си представят, че пишат разказ за експонат в музей. Mm-hmm. Историята на този експонат. Този експонат е някакво устройство. Да. Е в случая с Тед Чанг е една бавачка, която е такава автоматична. Тип между робот, андроид и така нататък, но не изцяло така да прилича на не човек. Изцяло хуманоидна. И като Тед Чанг отново избира точно тази човешка тема, какво се случва тогава с какъв човек израства, който е отгледан от такава бавачка. Какви са отношенията му с родителите и с нея и с себе си. Този и Голямата тишина са двата разказа по поръчка. Голямата тишина е писан във връзка с арт проект на някакво арт дуо. Това са двама души, мъж и жена, които правят перформанси. Да. Те са искали да правят нещо за човешкия разум, за нечовешкия разум, за човешкото и нечовешкото и го молят да се включи в тази инициатива. Нещо, да. И той пише този разказ. Като всички печелим от това, разбира се. Представяш, докато ние си въобразяваме с целия ни хюбрис, че планетата на маймуните, нали, най-близкото до нас е тая планета, която ни очаква. Всъщност, октоподите и папагалите да, са тия, които... Да, неочаквано ще дойдат нещата от това, което... Нещо много нечовешко и неподобно на нас може да се окаже... Както често се случва, защото това бъдеще, което да кажем, са си го представили и фантасти, и футуролози за 90-те, да кажем, години, че вече сме на Луната, но отсъстват всички тези дребни форми на технологии, които пък сега са ни закотвили не само на Земята, но и в хола или на стола ни. Така просто неочаквано се случва бъдещето. Не винаги може да бъде предвидено. То това не е целта на фантастиката. Така не, не, тя, нали, разказване има много различни функции, които може да изпълнява, но и ти си прав с тия разкази, в които човечеството е колонизирало Марс, но междувременно жената с една дървена точилка разточва тестото на масата. Да, и ти си кажеш, да, едва ли. Приязимов е много известен този пример. Мисля, че в фундацията, там в фундацията е едно свръх
такова бъдеще, че Трантор, планетата, която е центъра на столицата на, на империята, е просто цялата е град, тя е покрита да. И е свръхтехнологична, но там някой ползва, примерно елка или нещо подобно. Имаше нещо такова. В... Има там. Да, всъщност, нали, едната цялата... Аз съм голям фен на фундацията, гледах даже сериала, не знам ти дали гледа да, сериала, там да, имам да, смесени да. Чувства към него, но, но затова препоръчвам на хората да го гледат. И след това да четат, може би, или ако са чели преди това, все пак да го погледнат, да видят за какво става дума. Да, да. Но не... там, нали, мисля, че точно в фундацията, т.е. баш в първата част, имаше едно обяснение за това как там около самата фундация, която се заформя, има една варварска или две варварски цивилизации, които свръхнапредналите хора от фундацията всъщност ги мамят едва ли не, че тая технология е всъщност някаква форма на магия. И в същото време ти виждаш на някакви цивилизации, които пътуват от една планета на друга планета, но ти можеш да ги забаламосваш с някакви е, дребни да, неща, да. Които си кажеш, да, много интересно като хрумване. Да, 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 наистина го има. Има го това, но да, това просто са безброй са примерите, че за тази... То е всъщност изненадата на, на настоящето, което е вечна. Да. То затова и най-добрите фантасти всъщност не мислят бъдещето толкова много. Те работят с настоящето много внимателно, конкретно. Самият Тед Чанг прави това. То, и на края на тази книга има бележки за всеки разказ и на края на следващата. И много често всъщност се вижда, особено в следващата книга, в Издихание, че той започва да пише нещо след като е посетил лекцията на Еди Койс. Mm-hmm. А след като е прочел книгата на Еди Кояси, замислил се за, примерно, за майчинството, да. Замислил се, слушал е някакви особени форми на, на опит, които хората споделят през тези, тези свои книги или пък изследвания и лекции. Той е свързан с, така да кажем, живия свят на, на науката, така туптящото сърце на, на науката, най-малкото по силата на своето чисто човешко любопитство. Да. И това се отразява в... Със сигурност. Тръгва от човешкото, стига до човешкото и само минава през технологичното като различна перспектива. Той спокойно да, може да. Да разказва и просто съвсем реалистични истории. Но че успява да им добави един слой на... Ето това е възможно скоро да се случи, между другото, нали, вижте какво е, според мен го прави абсолютно гениален. И е тук един друг въпрос, който бяхме обсъждали в подкаста с един друг гост, Скиф, преди година и половина, който беше за тогава, нали, пак много голяма работа, изкуственият интелект, творчеството, ние още бяхме далече от този бум, който виждаме последната половин година, но тогава обсъждахме с него гениалността, защото има такова нещо, нали, признаваме съществуването на такова нещо като гении, най-малкото някои от нас вярват, че има такова нещо, дори и други да не вярват. Това и много интересен въпрос е, без значение дали се възприемеме като имитатори или не, дали изкуственият интелект би могъл да бъде гениален, т.е. дали един изкуствен интелект може толкова добре да съчетае нещата, че да постигне простотата и проницателността на Тед Чанг на едно. И дори да бъде, аз пък тук бих добавил нещо, според мен, като слой на базата на това, което ти каза, за съществуването евентуално на AI изкуство, т.е. такова, което си го признаваме за изкуство, но създадено от изкуствения интелект, реално, като нищо е възможно цялото изкуство да се разцепи на повече от две, но две големи направления. Изкуство, което е в крайна сметка от човека за човека, но представи си как би изглеждало изкуството от изкуствения интелект за изкуствения интелект. Едно да, затворено вече... вътре в него и посветено. Изкуствения, т.е. роботският Тед Чанг, така да го наречем, който пише за роботите, това, което прави Тед Чанг за нас, представяш ли си? И не го четем и сме такива, какво е това тук? Да, да, дори дали нещо, ще можем да го четем. Нещо да, бази данни. Да. Да. Или да, как ще изглежда. Пак ще е интересно. Той в фантастиката си има примери за цели общества от роботи или за това как роботите всъщност ни наследяват, защото те са следващата стъпка. Или пък те са това, което остава след като ние се унищожим, самоунищожим по една или друга причина. Те стават всеки ден, стават все повечето причини и възможности. Така че като нищо друго, аз също така не изключвам и роботите, които след време започват да работят по някакъв начин с база данни,
която не е, как да кажа, съвършена от наша гледна точка. Mm-hmm. Например, работят с литература, която ние не приемаме като, да кажем, сериозна. Да. Или пък приемат литература, която оцеляла в времето по някакви други свои си параметри. Да кажем, създателя на Дианетиката, Рон Хабърт, който е много известен фантаст, така доста да. Противоречива личност. Той обаче си е затворил всички книги, архива му е някъде в някаква гробница, не знам си къде, което е, не знам дали е капсула на времето или не, но тя ще оцеле много дълго. И просто... Това е Хари Селдън. След време, да, след време може да се гради култура на базата на ето такива, да. Такива парченца, които ние днеска бихме пренебрегнали. Аз не бих казал, че творчеството на фантастиката да. На Хабърт е за пренебрегване. Той е доста интересни разкази и романи, особено през 40-те години. Mm-hmm. След това вече с Дианетиката и всичко останало става малко... Е, там синтоложка му работа. Да, там синтологията си и други. Такова, но той си тръгва като един по-така особен фантаст. Едни по-примитивни роботи как откриват тая гробница и изведнъж култа там. Ние сме хабърдистите роботи, нали, тук, които лека по лека се развиват около култа към древното. Открили сме го, не знаем точно какво е, но тук името оцеляло, Хабърд се среща. Това си е важното. Той е някакъв стандарт. Така че наистина не знам, просто много проекти, такива лични благодарения на това, че има много хора с много пари в момента, които могат да правят някакви неща с света, те могат да си създадат една, как да кажа, оставаща да. Империя или частици от империя, по които бъдещето под някаква форма да съди. Така че не бих се изненадал на каквото и да е. Стига да сме ние да можем да го приемем по някакъв начин, защото толкова. И това е под въпрос, дали човечеството ще продължи, ще остане или не. И както се казва, каквото си направим за сега, докато не срещнем извънземната цивилизация, нали, която тя да решава вместо нас, както имаше една песен шеговита на времето от тия просташките години на YouTube, Guns don't kill people, I kill people with guns, нали, той с изкуствения интелект е същата работа. Абсолютно, той сам по себе си, доколкото още не се е развил, нищо няма да ни направи. Ако ние блъскаме в посока да го развиваме, в един момент може ние сами да си дръпнем спусъка по този начин, но няма да е той виновен, не е ножа, с който си се порязал виновен, ти си виновен, че си се наранил по някакъв начин. То затова сега има някои хора, които се опитват, нали, мислят какво е това изкуствен интелект. Те казват, че не трябва да тръгваме по никакъв път, който в края на който е това да митологизираме изкуствен интелект. Да. Той е просто един инструмент. Но то е нещо. Който е в така рамките, границите на нашата отговорност, на нашите импулси, на нашите желания. И не значи, че то е нещо, което ще направи нещо с нас. Или прави нещо с... Но самото психиране, нас. Че той едва ли не го прави, нали? И то ще се все повече и повече. Даже днеска по новините говориха сутринта за чиповете, които Илон Мъск е получил разрешение от Федерацията по лекарствата в САЩ да започне тестване. Покрай там Neuralink, неговото желание да махне езика да се превърне в лукс, не знам дали ти е попадало не, това. Много интересно това. Чипове, с които можем да си прехвърляме директно, каквото аз виждам в съзнанието си и ти го виждаш и няма нужда да ти го описвам, защото би било много по-несъвършено. И той беше казал, нали, като го я развием тази технология, хората, които използват езика вербално да се изразят, ще са някакви хипстери, нали, които искат good old times, супер, да. Което хората говореха. Нали, няма ти, да ти пращам изображения, ми ще ти разказвам за тях. Това е интересно, да, защото това е допълнителна виртуалност, но вече така или иначе супер свръхвиртуализиращия се свят. Те някои аналитици така на модерността и на поп-културата казват, че сме стигнали в този момент, в който вече имитираме имитацията, т.е. Да. Правим симулираме нещо, което е симулация по принцип. Няма оригинал, липсва оригинал, е симулация на симулацията. И пример за това са едни бутуши, де станаха много популярни преди известно време, червени, които са едни огромни, така. Абсурдни бутуши, които са буквално взети от един анимационен филм или приличат на бутуши, които носят анимационните герои. И така вече имаме една
един свят, който е изцяло измислен, създаден допълнително, да. Който е малко или много симулация на нашия, на реалността. Той е света на изкуството, mm-hmm. който ни захранва вече с образи, които ние почваме да възприемаме и внасяме в нашия свят. Ни така, свят, че, да. И това ще е този опит да се прескочи езика. Не вярвам да донесе... да доведе до това да, mm-hmm. да изгубим тази, нали, тъга, с която сме родени, че не можем да се свързваме по друг начин, а по-скоро ще създаде една друга, още една сфера на виртуалното. Аз те прекъснах малко. Дали съм зелена светлина ли на Илон Мъск нещо да действа? Да прави тези изследвания, които ще помогнат на хора, които не могат да контролират тялото си по една или друга причина, да кажем парализа, да. Други медицински проблеми, след сериозни травми, да контролират тялото си, съответно mm-hmm. да се движат или пък да говорят, да общуват също така с други хора, което е доста... Това би била огромна интересно. Стъпка за човечеството. Абсолютно голяма стъпка и би променило много неща. Така че ще видим. Това е другото интересно, освен чат GPT, но е темата с чиповете явно продължава, защото това е чипират. Ти виж как за кратко време изведнъж тия теми просто избухват и една след друга почват да се появяват. То направо вече почва да прилича на някакъв сън цялото нещо и се питаш такова, щипеш си каша, бе, чакай, бе, тук допреди две години имаше едни мобифони, дето говориш един път и сказаха мобифони и падаше батерията. Да, 20 години. И това беше, като казвам сън, другият сън, това е нещо, което ми попада напоследък, това е една книга, която ти написа преди няколко години. Аз все още не съм прочел, обаче неотдавна и под неотдавна може би преди седмица имаше и един разговор посветен на нея. Стоян Ставро, когато нашите слушатели познават от Vox Nih или поредицата на Рацио подкаст, и Ники Генов, когато споменах по-рано, си говореха за другия сън. Не знам. И Камелия Спасова също. И Камелия Спасова, да. И още някой имаше. Сашо Попов, да. Константин Георгиев, те пък са двамата са от Космотехника. Аз съм изключително благодарен, че книгата продължава да предизвиква някакъв интерес под някаква форма и че хора, които се завръщат към нея като читатели, я препрочитат, откриват нови неща. Това го аз имах така щастието и радостта да присъствам на дискусията и беше наистина особено, защото на мен това ми харесва в изкуството по принцип, тази възможност то да си работи само по някакъв начин и оттам нататък да е отношенията между, да кажем, книга и читател, как читателя влиза в една книга, това си негови или нейни отговорности, mm-hmm. какво извлича от нея, също са негови или нейни. Разбира се, добрите книги позволяват това да можеш да се върнеш към тях и да откриваш нови неща. И за мен това е някакъв знак, че тази книга явно има някакви качества, които аз със сигурност не съм си представил по този начин, че ще се развие нейния път в света. Но хубавото е, че целият този разговор е част от един по-голям проект, в който участва и Съпромат. Това са Михаил Добрев и Борис Далчев. И през юли месец в Топо Централ ще има едно такова преживяване, така имерсивно, да. в света на книгата, без обаче света на книгата да е, как да кажа, авторитет и закон, който, mm-hmm. който налага кое как да изглежда и как да звучи. Тоест, на мен ще ми е също много интересно да видя какво ще направят те, защото те са страхотни. Точно в това да работят с образа, с материала, да. С материята, как се свързва с мисълта, с идеята и реакцията на човека, който е поставен в тази нова среда. И то е един вид среща между... То е перформанс арт, но също така има и драматургия, има и разказа чисто като работа с разказа, като литература. И въобще нещо, според мен, чудно в така най-буквалния смисъл на думата, като да. Чудото на това е един някаква форма на творчество да доведе до множество форми на общуване, mm. на различни други пък форми на творчество с нея и оттам нататък това е винаги за мен интересно.
Това е този роман, който аз... Той вече на 7 години стана, но... Явно остарява много добре. Щом продължаваме да се връщаме към него, ето и да... Аз ти казвам, от три различни места, другия сън, последните само 10-12 дни се появява някъде в ежедневието ми. Накрая си казах, добре бе, аз къде съм го проспал този друг сън? Как съм го пропуснал това нещо? Това е много любопитно. Много любопитно. Изведнъж концентрация на разговори около него, хора, които са го прочели, са сетили за него. Ето този разговор, който се образува. Всъщност, за хората, които не са и чували за него, може ли го представиш две думи и да кажеш как ти хрумна идеята за това нещо? Защото и това е интересно. И като преводач е едно, но вече като автор, така с оригиналната идея, ти си в съвсем друга роля. Ами то... Доколкото може да се преразкаже, да. И дали ще излезе като добра реклама или не, мен много ми харесва това, което Стоян Ставро каза за книгата, че тя е за книга малко или много за нищото, защото и наистина в нейния център е тази невъзможност да опишем, говорим, стигнем до много неща от това как работят технологиите около нас, които ни заобикалят, до това как работи паметта ни и съответно как ние се виждаме в този свят между това, което си спомняме и мислим, че знаем, и това, което технологията знае за нас или пък ни помага да помним и знаем. И съответно това е книга, която работи много с объркването. Аз... със сигурност една от задачите ми, които си бях поставил и се надявам тя да се вижда и да се усеща при четене, е несигурността да остане от първата до последната страница, какво се случва в книгата, от гледна точка на това, дали главният герой умира и открива друг свят, т.е. буквалното минава в друг свят на съществуване, или поудява и отива в друг свят, което пак е и открива друг език, защото лудостта в обществото е много често, за съжаление, предпочитаме да оставим като една, нали, затворена сфера, един друг свят. Ми тя е пак гибелна форма на практика, някаква част е от този смъртта, човек просто точно, изчезнала. Да. Именно. И третата линия пък да наистина се е случило някакво чудо и буквално човек, благодарение на технология или не, да е открил друг свят, като всичко това да е разказано през една идентичност и съзнание, което се разпада, разпаднало се, но след това е сглобено. Да. Или се самосглобява благодарение на технологиите. Окей. И всъщност текст се движи в тези процепите между фрагментите след този опит да се самосглоби, да разкаже някаква история. На мен звучи много чангиянско. Това е като, може би да. Със сигурност. Така че ме спечели влияние. Той е съзнателно, има много, много препратки, някои са много скрити, други. Не, но въпреки че дори най-скритите остават намерени. На мен, например, много ми харесва има към Филип Дик един момент. Те са няколко, някои са по-видими, други не, но за този момент, който го бях скрил много, ми писа един човек в Фейсбук и си казах, значи това е хубаво. Що може да се стигне до това? Това е също така и въпрос на късмет. Може този човек никога да не попадне на тази книга, да откри този микросегмент от текст, защото е едно изречение, да остане завинаги неразбран или не водиш до никъде, но пак е хубаво. Но, накратко, това е роман за объркването от това какво правят технологиите с живота ни и как ние ги използваме, като моя подход беше и на героя. Да. Съответно, да го правя като юзър, т.е. човек, който не знае. Не знае как... Аз не знам какво прави телефона ми, как точно работи, но там е огромна част от живота ми. Да. И аз оставам все повече на него. И оставам много функции, делегираме на машините. Не помним вече... Понякога не мислим, не спишем домашните. С ChatGPT съвсем ще станат нещата, така че общо взето е за това. Вдъхновението ти за такова нещо откъде дойде? Нещо случайно ли беше? Нещо, което бавно се е пекло вътре в съзнанието ти? Така, нещо, което винаги си искал да напишеш, някак си искал си да напишеш подобен тип история и един ден просто седна и каза,
е това е. Да свързах, нали, пъзълчето се напасна и почвам. То как се появи в самото начало, освен един образ, който аз видях, един човек, който върви в коридор, ага. Това е със сигурност началото и то ми зададе някакви формата на, тъй като става въпрос за едно съзнание, което разказва и да. Физическото е много под въпрос в, в книгата, ми се искаше и самият текст да прилича на един поток, т.е. на сено така, дори както нулите и единичките понякога, да. Просто в една линия. Затова няма абзаци, няма пряка реч, тя е скрита, в смисъл всичко е като един коридор, аз така си го представя. И то е част от три неща, които исках да напиша. Даже сега едното е следващата ми книга, може би. То се трансформира много, трябваше да е друг тип история, но все пак оцеля част от него. Три повести исках да напиша и те да са една, в която се говори за фантастичното. Фантастичното е тема, но той е като по-скоро през, да кажем, изкуството. Другата е, където фантастичното е много несигурно дали се случва наистина или не, както по Цветан Тодоров малко. Това е всъщност тази... Също страхотно, между другото, наш автор. Се случва. Да, да. Особено текста му за фантастичното е наистина много, много интересен. И третата е да е буквално ясно и категорично фантастичен текст. Т.е. да има един преход така на фантастичното, да. От фантастичното като идея, като подход, след това фантастичното като може би нещо, което се случва и накрая фантастичното буквално като жанрово фантастично. И така, но просто в един момент тази история от тази повест, където несигурното фантастично започна да ме вълнува повече и всъщност се превърна в романа. Мислиш ли, че понеже спомена препратките и ми стана много интересно. Винаги имала една идея, която много ме е бъгвала. Аз като чета текстове, в които няма, ние си говорихме с теб по-рано за бележки под линия. Да, мисля, че беше преди да почнем да записваме разговора. И понякога в книгата има бележки под линия, обаче аз четейки я, виждам там едни три думи и казвам, ох, това е 100% препраща към еди кво си, никой нали не го е отбелязал, а е някаква доста скрита препратка. Не, ти си щастлив, доволен си, че си го открил. Аз съм сигурен, че човека, който ти е писал, бил много развълнуван и затова е казал, знаеш какво, аз ще му напиша, защото знам, че и на него ще му направи огромен кеф, че някой го е видял, защото това никъде не е отбелязано. Но винаги покрай това съм си задавал въпроса, представяш ли си как някой ден някой ти пише за препратка, която ти си направил в текст и която ти нямаш идея, че си направил вътре. Просто абсолютно. Някой си е намерил някаква препратка там. Да, да, абсолютно, да. Даже, защото много неща ни минават през съзнанието. Ние ги мислим, помним, забравяме ги, след това те се връщат, между другото. Даже с този роман, който сега пиша, аз го мисля от много години вече и докато стигна до това за какво ще бъде, как ще бъде и какво ще се случва, преминах през много неща, но част от процеса беше това аз да измисля структура, да почна да работя по нея, да се откажа от нея, и след това да ми хрумне месеци, години по-късно структура, която работи, да почна да работя по нея, да пиша и да се окаже, че това е тази, която съм... В началото аз съм я тотално съм я забравил. И със сигурност има това като... То даже с много писатели, които работят с препратки, това според мен е валиден въпрос и непрекъснато актуален. Доколко тези препратки са съзнателни в момента на писане, доколко някои са добавени след това, доколко пък са абсолютно останали така едно някакво пишещо съзнание, което е не изцяло достъпно за съзнанието на автора. В момента ги е сложил малко като в съня. Но откриването им със сигурност е за мен едно от огромните удоволствия на четенето. Даже си спомням в първи роман на Томас Пинчен, който провеждах на ръба на света, Bleeding Edge. Да. Което пак е едно заглавие, което трудно може да се преведе. И там имаше едно изречение, което е препратка, не знам съзнателно или не, то е едно към едно изречение на Стивън Кинг. От конкретно произведение на Стивън Кинг, което аз нямаше да открия, ако не ми се беше сторило странно това изречение. А защо ми се стори странно, не мога да обясня, защото
то не е много, много странно. То, да, описва... мисля, че беше... се просмукват през... Еди какво се просмуква през тапетите ли беше или стената, и там аз мисля, че точно за думата тапетите бях хванал нещо. Реших просто да проверя и да такова. Така случайно го открих, но това е нещо, за което не съм оставил бележка под линия. Това е препратка. Mm-hmm. Първо, аз не съм сигурен, че това е. Да. Така. Второ, поредица от думи могат да се съберат. Двама души могат да ги наредят по един и същи начин. От друга страна, Пинчън и Кинг обитават много едно и също пространство. Те са щът-нещът в един вид диалог. Да. И от там нататък не знаеш какво и как, но със сигурност това да откриеш нещо, да го усетиш, да се поразровиш някъде след това, да прочетеш, е доста, доста важно. А и защото с бележките под линия специално ти не можеш да прецениш винаги кое заслужава бележка под линия, кое не. Кое те кара да не сложиш бележка под линия на едно нещо, кое те слага да сложиш на друга. Самия аз, като съм работил по някой текст, по някой си казвам, добре, тук някакво усещам, че трябва да сложа бележка под линия, друг път си казвам, това няма защо да слагам бележка под линия, пък то в друг момент може би ще ми се стори важно да сложа. Но като цяло тази откривателското причетене е много, за мен е много важно, така че... Това е тук тънък момент, специалитет на скъпия ни Стефан Русинов с неговите бележки под линия и така нататък. Но да ти кажа, случвало се, питали са ме, примерно, преводачи за мнение, изваждаме един абзац и ми казва, кай, според тебе, тук нещо трябва ли да има бележка под линия? Да, дали ще е някой израз от чущ език, колко е популярен и колко не, дали ще бъде някое име? Защото то, като си замислиш, примерно, като кажеш Джим Морисън в момента, всички знаят вероятно за какво става дума. След 90 години, ако се чете, ще знаят ли всички за какво става дума? То дори днес не съм сигурен, че... И аз не съм сигурен. Да, защото... Но, нали, грубо казано, така има неща, които кажеш, не, това е обидно да му слагам бележка под линия. Предполагам, че това, между другото, е много тънък момент. И като автор, и като преводач, да прецениш кой е момента, в който ще кажеш, окей, това е достатъчно обскюр, нали, за да по-скоро повечето да не го знаят, и ако го изведа като бележка под линия, да не обиди интелекта на читателя, който каже, стига тук, извел ми е, нали, да. Мучачо на, или амиго на бележка под линия, не е ли малко прекалено това? Именно това е, че... Но има моменти, в които тези странни неща, които изискват бележка под линия, не са просто обяснения на света, от който идва романа, за читателя в страната, в която отива романа през превода. Те са думи, изрази, изречения, които работят като нещо странно и в оригинала. Да. Тогава, например, за мен, аз поне смятам, че не трябва да има бележка. Просто защото тази странност работи в романа за всеки, включително и за този, който ще го чете в оригинал. Хората, които четат книги на, да кажем, американски, които четат Пинчън, те го четат без бележка под линия. Да. Няма бележка. Защо трябва да го има на български? Mm-hmm. Това е... Защо трябва да има на български бележка под линия, да кажем кой е учения, който и кога е роден и кога е починал, който е работил по разработката на някакви ракети от, да кажем, дъга на гравитацията при Пинчън. Това е тотално ненужно. И по същия начин с препратките, защото тогава пък вече се влиза в една свръхобяснителност, а и може би някакво изкушение да покажеш колко си разбрал като преводач. Усещаш ли го така, като лек хюбрис, нали, там нещо, което чай да им покажа аз, знам ги тия неща. Защото иначе рискуваш, защото той пък не го е видял това или пък това, но има го това изкушение, или пък той не знае какво е това, или пък го мързи да... Да, гледа го то тук как оставил си я ръцете. Но има си абсолютно... Има си моменти, в които си трябва да има бележка. Честно казано, Аз лично може би не бих не би ми било странно, ако изчета една книга, която е преводна и не е имал нито една бележка под линия. Поне за мен.
Да, аз между другото също не съм голям почитател, но предпочитам бележка под линия, отколкото бележка отзад. А, да, имах, това сигурно, да, аз, да. Имах един много хубав подарък едно време за, примерно, не знам, 18-19 рожден ден, Изгубения рай, което беше, да кажем, половината от този том. Той е един много хубав, много луксозен том. И задната му половина цялото са бележки и ти, докато го четеш, на всяка страница има по 15 бележки и би трябвало по подразбиране да прелистваш. От друга страна си представиш как, ако ги сложат под линия, всъщност ще бъде половин страница за текст и половин страница бележка под линия. И там вече са много някакви такива крайте. Нечетимо. Тотално нечетимо. Но да, разбирам те. Аз също харесвам. Мисля, че тук, между другото, ако има, не си спомням дали имаше в това, но те са единици са тия бележки, ако има такива. И това е много хубаво, защото много лесно ти помага да четеш, пък ако някой се чуди, в крайна сметка в момента можеш просто да провериш в интернет много неща. Това, да. Ето това е готино на изкуствения интелект в момента, че изречението за тапетите се чудиш какво е и не е нужно да разлищиш всички книги или да се обадиш на най-големия специалист по всеки един автор. Тук кажеш, о, Стивън Кинг, да, вярно, да, да. Там съм го чел. Пишеш го, има ли го някъде? А, ето скивай. Ай, това е изречение, през което читателя ще мине без, то не е да. Формиращо на какъвто и да е особен смисъл в историята. Не дава допълнително обяснение, така че съвсем няма. Както и при Тед Чанг има във втората книга, особено, например, някои от заглавията са цитати. Едното е цитат от Киркегор. Да. Няма обаче... Не е толкова важно. Да, това, да, не е важно, наистина. За да го казвам. Който иска, ще го открие. Mm-hmm. Да те върна пак на писането нещо, което ми, така също ми е много интересно. Когато пишеш, мислиш ли за контекста като за български контекст на писане? Героите ти като българи, местата ти като български или нещо подобно? Или нямаш такова усещане за време пространство? Дори, нали, все пак дори фантастичното се опира малко или много на това, което е познато тук. Доколко го базираш на този български контекст и доколко си по-скоро се чувстваш независим от него? А, изцяло не, значи... Изцяло не. Да, абсолютно. Ама то, просто защото на мен ми харесва да работя с герои, които са малко или много анонимни. Не успява читателя да ги сгуби като така наречените пълнокръвни. Но и за теб са анонимни, в такъв герои, смисъл. Да, аз нямам проблем с това, да не мога да видя лицето им, да си представя какво прави в свободното си време и така нататък. Затова много често и в разказите, и в... В романа има просто, те са места. Това е града, космоса, къщи. Тоест пълна свобода, докато го чете, всеки да си представя неговия град, неговия космос, неговата къща, така както той я вижда. Да, да, то даже не мисля, че целя някаква универсалност. Mm-hmm. По-скоро искам някакви възможности това да стане нещо като тип... как да кажа... Даже дори не и, да кажем, героя, ако го наричам като... Защото в другия сън имена почти няма. Те се появяват много рядко. Към края са някои от, да кажем, на главния герой. Жена му, разбираме какво е името, и много към края. През останало време тя е просто жена ми. И това дава някаква несигурност в, според мен, за мен като читател би дало какво е, защо е... Човещина. Нали, в живота никой не ти обяснява подробно всички детайли на това, за което говори. А и няма топ някакви пречи на... Специално за другия сън това ми беше и важно. Пречи на читателя да се идентифицира много лесно, да прави много лесни асоциации и остава едно винаги така трептенето на странното и на трудното, което не ти позволява да се доближиш до него и да го докоснеш с опита си. Дори до така степен, че си кажеш това човек ли е, машина ли е, какво е. И това ми харесва. Затова е много често, например, града е града. Така че, мисля, че така ще... Предпочиташ да се придържаш към това. Това е... Да. Окей, това е готино. Даже, всъщност, пише един текст, който не знам кога ще... на какво ще прилича и как ще се появи. То е за София, но и там не казвам София. Дори не ми е... Да. Не ми е дори... Не обичам улици да описвам конкретно места. Точно този подход на оживяване на света, той е много е хубав, може да се получи страхотно, да. но не е моя път, така да го... Това е много интересно, защото... Кажем.
последните години доста често попадам на... Имахме един разговор преди време с Митко Кенаров за нехудожествената литература и колко пък тя навлиза. И мисля, че тя лека по лека почва да се отразява на художествената, защото виждам все повече и повече книги, които са толкова подробно описани, че аз си представям как докато е писал книгата, автор е излязъл, минал е по горко, видял един конкретен графит написан на стената и е казал, това трябва да го има в книгата ми, защото ако абсолютно, го няма, да, тя няма да се усеща като истинска. Mm-hmm. И едва ли не се чувства задължен да ни напише Мария те обича 0884 някакъв телефон, нали, който наистина това нещо, ако минеш по тази улица на това място, което ти е описано, ще го видиш там. Аз като читател повече харесвам автори като теб, които оставят тази свобода, защото аз обичам много да си фантазирам до краен предел всичко, което се случва наоколо. Аз съм затова много бавен читател. Например, аз когато хвана нещо да чета, мога да... Не от препрочитане. Аз просто докато не си го представя как изглежда, не продължавам да чета нататък. И затова винаги, когато чета книги, по които после правят филми, ми е много странно да гледам филмите, защото до края на книгата аз вече имам изграден напълно образа на всички герои, да, включително гласовете им, маниерите им и така нататък в главата ми. И изведнъж виждам някой коренно различен. Но веднъж като свикнеш пък с това нещо, ето скоро имаше новина, че HBO, струва ми се, ще правят нов Хари Потър в сериал, да, този път. Да, ще разказват това. Историята, но в сериал. И нали тук си кажеш, чакай малко, ние тук имаме толкова много ясни визуални образи, кинообрази, нали, конкретни актьори. Ма си казвам, и какво това? Смисъл, аз по-рано имах други образи в главата си, тези се появиха и са наравно с тях. Какъв е проблема сега се появят нови, които да, да, просто да вземат мястото, но знам, че ето тук примерно хиперконкретиката ми пречи. Ако някой ми опише, че това не е космос, планетата Хикс, ами това е планетата, която се казва Еди как си, и в нея има точно 4 града, и в ти си в точно в центъра на единия град, който е перфектния му център спрямо 4-те посоки. Там има една червена сграда и почне да ми описва всеки ръб. Много е симпатично, само между другото, много в фентазито го има. Да, някой от фентази. Работа със света го изисква. Включително да. Толкин, като се отплесне да описва всяко стръкче трева, нали, по пътя на за другата, и ти си казваш, човече, още колко, нали, за по-нетърпеливите. От друга страна, това може да бъде много медитативно. Да хванеш и да кажеш, гледай, този човек не е просто хванал и е написал, нали, някакво нещо. Той направо те разхожда през много конкретно място. Но на мен ми допада това, което кажеш. Плюс още точки за това другия сън да то се озове скоро на нощното шкафче. Те постмодернистите имат много, се вижда това при тях. В техните книги може да се види наистина как света се е напълнил с неща. Да. И те са абсолютно неща, които са произведени. Това са стоки, сувенири, неща, които те пълнят домовете ни, пълнят живота ни, те оформят начина, по който разказваме света. Това не е... не значи, че ти по този начин стигаш до някаква форма на истина. И то не работи така художествения текст. Между другото, това ми е много интересно с художествената литература и нейния... Така има едно нещо като възход, не би го определил като ренесанс, но има автобиографичното писане, мемуарното писане, смесването на мемуарно и друго, това да разкажеш живота си, това да пишеш за природата, то за мен е израз на една все по-нарастваща тревожност на това, че ние се отдалечаваме от възможността да стигнем до някаква истина. Да. Аз лично не мисля, че документалният текст може да ми каже по-голяма истина, отколкото художествения. Да. Това не значи, че художественият текст винаги ще ме доближи повече до това, което си представям, че е истина, отколкото документалния. Става въпрос за лично преживяване и това как текстът успява с думите си да оживи в главата на читателя, каквото там има за оживяване. Но мисля, че това е общо в обществото ни. Затова доста хора почнаха да пишат есета, издават се есета, вече на български се издават книги с есета, не само от български. Аз съм много щастлив от това нещо, писатели, да. Но и от западни. Олга Токарчук влезе с едни есета преди 1-2 години. Да. Чувствителния разказвач, които са страхотни вече. Абсолютно. А той в нейното писане има така много... Фантастично уж е. И фантастичното, но и уж към документалното, да, към работата и с мемуара, с личното. Така е. Биографични елементи има здраво. То е правилно това, между другото, в един от най-добрите примери, който, доколкото знам, предстои на български. То е едно... фентази от 80-те на самия отделение, което е деконструкция на жанра за Конан Варварина. Този тип фентази.
Добре. То е анализ на властовите отношения между господари, роби. Да. В едно общество, което е на прага на това да премине от бартерна система към друга, т.е. към капитализъм. Да. Едва ли не. Там и индустриална революция, така нататък. Но и това го прави през различни открития, като например текста, писмото, всичките тези. Автора намесва фентазито през призмата на... Разглежда го през призмата на Дерида и Маркс. Имаш герои, които ти анализират. Те ти говорят за Фройд, Маркс и Дерида. Без... Те не го казват, но ти знаеш, че е това. И в четвъртия том той... Всеки от томовете всъщност е оформен като един псевдодокумент, че от учен, така, който уж е открил тези текстове. Ага. И накрая има тотално разбиване на идеята за фентазито, като автора включва личния си дневник от 1984 година в Ню Йорк и откриването на смъртта на Мишел Фуко, епидемията от СПИН, живота в Америка през 80-те, политиката и всичко това навлиза в и тотално унищожава фентазито. Нали, идеята за фентази, за изграден свят, който ти каза, че нали, плътно изграден и... Да. Който е такъв в първите книги. Така че това се прави последните няколко десетилетия, според мен, точно от тази тревога, че ние все по-трудно можем да знаем кое е истина и кое не. И в един така, това е много крайно изказване, но между този подход към документалист, този възход на документалистка в момента и реалитета също има връзка в телевизията. И този, но трябва да знаем кое реално ни предлага някаква виртуалност на свят, който ние си кажем, о, това е истината, защото реалитето не е реалността. Да. Колкото и да може да се асоциираме с тези хора, колкото да виждаме хората, които са обикновени като нас, това не е реалността. То е ясно, там постановка има, тя понякога е много очевидна, понякога е добре скрита. Абсолютно, да. И същото е този импулс в документалното, особено от това да има хора, които кажат, че не четат художествена литература точно за това, защото вече света е първо е достатъчно странен и второ трябва нещо, кое да ни казва истината, но няма всъщност гаранция кое казва истината и поне на мен ми струва, че не е толкова лесно да го кажем, да отговорим на този въпрос. Ми, ако не се лъжа, още 90-те години се ражда това понятие за постистината, което все повече повече. Това е нещо всъщност, което и ти казваш. И аз го обсъждам. Това е една от първите теми философия от 10-ти клас. Това, което имам удоволствие да преподавам. Много получил толкова рано, да. И директно започва ги започваме с този въпрос. Ето ви тук, аз по принцип любимия ми, любимата ми гледна точка, през която влизаме във въпроса за това каква е истината, е Рашомон на Акира Куросава. Защото по-мога да си представя да ги убедя да го гледат това нещо, отколкото да прочитат Рюноски Акутагава. Макар че, както още първата година, когато им казах, ето сега ще ви дам да гледате един филм, да знаете, че си говорим за истината. Те, о, супер, филм в училище, нали? Тук при нас сме 30 години назад, нали? Това нещо е отдавна навлязло, но тук все още учениците се радват на това, което трябва да е обичайно. И ние си казах, да, само ще ви предупредя, нали? Ето това е филма, вижте го така и така. При което обикновено реакцията е, че един човек от клас го е гледал и казва, ай, господине, нали, черно-бял, японски филм от 50-те години, никакъв шанс, това е, и то 3 часа плюс е негледаемо. Но нали, там идеята е, че една и съща история се разказва от гледната точка на трима различни участници и тя е разказана по различен начин. И сега въпросът е ти, ако не си бил, а дори да си бил там, дори да си един от тях, ако просто си възприел нещата по различен начин, кое е истината и кое не е истината. Ти самия не можеш да вярваш напълно в това, защото ти си само своя свят, своето тяло, своето съзнание. Не можеш да влезеш на мястото на другия, да знаеш неговите истински намерения, истинската случка. Абсолютно, да. И те обикновено още от първия част по философия са абсолютно гръмнати. Случва ми се, тая година ми се случи за първи път един разреван ученик, който излезе това много хубава силна. Излезе от часа, викам, и чаквах така емоция. Викам, той нещо друго има, което го е чувъркал, но той се върна след часа с разтреперани ръце и с една тетрадка и ми каза, не, ето тук направих един списък на нещата, в които съм напълно сигурен. И ми показа списъка на тия неща, в които е напълно сигурен и викам, ето, браво, смисъл, ти поне се държиш за тая истина. След което му посочих едно от нещата и му казах, сега представи си, че в твоята глава, той беше написал 2 плюс 2 е равно на 4, и аз му казах, представи си, че всъщност утре открием, че математиката не работи по този начин, а това е било нашето човешко обяснение за нещата. И той каза,
отказвам се от живота, да, чао. Не се е отказал още, слава богу, и от училище не се е отказал тук. Нали имаше в историята на твоя живот за една математичка, да, която просто задълбава там в математиката, извънш открива, че математиката не работи така, както си представя, че работи, и това води до тотален крах. Ами, за мен беше невероятно удоволствие да си говорим. Ние предполагам, че може да часове да го направим, но може просто да се видим пак по повод на излизането на издихание, например. Ще се радвам, да. И да си да разкажем, защото там аз признавам си, много харесвам историята на твоя живот, но мисля, че издихание е по-добрия от двата сборника и просто историите вътре са от началото до края. Да, там те са хубави, но там точно, да, зрелият Тед Чанг. Нали? Там вече се вижда наистина годините, времето и въобще майсторството съвсем така блести. Еми, чакаме също и книгата, която спомена, втория роман и евентуално един въпрос покана. Той е преди всичко покана, но и въпрос. Това е епизод, който първоначално ще го слушат патроните на Рацио и те много добре знаят, че ние имаме буклоб, който се събира веднъж месечно и обсъжда теми. Дали евентуално би бил наш гост в някакъв момент да изчетем книгата, да си поговорим за нея. Георги Господинов беше при нас с Време убежище, и то много преди Букара. Трябва да отбележа, Йоана Елми беше при нас. Иван Ланджев е бил при нас да си говорим също за... Само че мисля, че тогава освен за негова книга, за някакъв, може би, Виктор Пасков нещо, да, ново, да, пуснаха, да, съвсем скоро и той участваше. Да, мисля, че поезията беше. Аз я пропуснах Пасков, тази среща, и много, много ми е гадно, защото и поезия, и Пасков, и, нали, цялата обстановка са ми много интересни и много любими, но ето, ако имаш така желание по-нататък, с удоволствие ще те вземем за гост. Супер. Ами, до скоро тогава, до следващия разговор. Да, до следващия. Благодаря много за тази възможност да си поговорим. За мен беше истинско удоволствие.